Това послание е отправено към всички, които обичат и ценят природата и Черно море. Чистите води и реки. Зелената планета и синьото море. Всички се нуждаят от вода. При това не само за пиене. Редица човешки дейности са неразривно свързани с нейното използване, а климатът на планетата и екосистемите, самият живот на нея, зависят от кръговрата на водата и състоянието на всички видове води на сушата и световния океан. Водата ни дава живот. Тя е основа на икономическия растеж и благоденствието. Затова България и Европейският съюз прилагат широк кръг от мерки, предимно законодателни, но също така управленски и икономически, за да се осигури устойчивото управление на количеството и качеството на водите в Европа и свързаните с тях региони. Усилията за опазване на Черно море и крайбрежието му, за постигане на добро екологично състояние на басейна, са част от европейската политика за устойчиво използване и съхранение на регионалните морета. Всеки от нас може да помогне на Черно море, като пести водата и не я замърсява, като пази чист плажа и крайбрежието, като залесява и почиства зелените площи, и най-вече, като участва активно в обществения живот и се интересува от това как властите провеждат екологичната политика. Време е за промяна на перспективата в опазването и възстановяването на тази уникална природна система. Нашето общо Черно море. Помогнете на Черно море сега!